от zasofia.bg. Какво мислите за симпатизантите, които са от другата страна? Че са платени и че са от Севлиево, защото един полицай ми каза, нямат разрешение да са тук. Автобуси от Севлиево са симпатизанти на ГЕРБ платени. Ето това ми каза един полицай там от другата страна. Да. По-добре. А какво казвате вие за симпатизантите? Казвам, че нашия протест е законен, съгласуван с общината и с СДВР. Искам да знам от другата страна дали техният протест е съгласуван. Иначе нямам нищо против, нека се протестират. Всеки има право на мнение. За да бъдем законосъобразни, нали? Трябва да спазваме законите на тази държава. А такива мутри като Борисов да се махат. Ако има демокрация в тази държава, е време националната телевизия да ни допусне в студиото, за да зададем въпросите си към Борисов. Каква са вашите въпроси? Задайте един от въпросите си. Да си признае за офшорките, да каже какви са връзките му с СИК. Не случайно видяхме всички снимките с основателите на СИК. Нека да каже какви са приятелските му връзки, какво прави там. Нека да каже къде са парите, които прави. И да каже дали грабежа стана премиер. Няма такава държава в цял свят. И ние всички сме виновни за това нещо и това нещо никога повече не трябва да се случва. И да каже дали са охранявали Лукойл. Добре, вие има ли тук сред нас платени? Има ли платени? Не, няма платени. На мен Търсете платените от другата страна, защото получих информация от един служител на реда, че са докарали с автобуси от Севлиево тези хора, симпатизанти на ГЕРБ. И който източи парите на държавата, за да си плаща сега протестите на хората. Това прави то. Искам да ви кажа, че на мен ми платиха да бъда тук. Знаете ли кой ми плати? Платиха ми бабите и дядовци беззъби, платиха ми майките бездетски, платиха ми всички от тези бизнесмени, които си загубиха бизнеса. Тези хора ми платиха да се борят срещу тази мутра. Да!